Идвам от името на господин Зоран Вазович. Много ми е приятно. Какво иска? Преди известно време господин Васович ви направи предложение. Помоли ме да му предам вашия отговор. Вижте, нямам никакво желание да си общуваме така с лошо господин Куманов. Вие сте ми много симпатичен. Цялата тая история с бялата вода, която така упорито търсите тук. Емо малкия, от когото купувате какво? Печурки? С вас иска да работи един човек, който не се страхува да изпепели всичко по пътя си. Понякога той прави така и с хората. Но отвътре. Беше ми много приятно. Ще ви намеря пак. Сигурен съм. А вие до тогава си помислете още малко. Давай, племянничек, говори. Где твой дядька Анатолий? Будешь? Что теперь? Молчать будем? Не строй себе крутого. Выкладывай, где Анатолий. Чё? Сильно хитрожопый, а? Ладно. Я все равно выбью из тебя информацию. Извинявай, ама не съм свикнал да стоя с кръстени ръце. Когато нещо те притеснява, по-добре е да работиш и да не мислиш, нали? Щом казваш? Или просто трябва да се надяваш, че човека, който е обещал да реши проблема, знае какво прави. Да си направим една снимка за спомен. Хората обичат да получават снимки от близките си, когато ги дели разстояние или време. В крайна сметка всички нещо чакаме.